с близо 14% да се повиши цената на природния газ през есенния сезон. Това предложи преди дни Комисията за енергийно и водно регулиране, като така прие предложението на държавната Булгаргаз за индексиране на цената. Мотивите за очакваното поскъпване са по-високите доставни цени на природния газ и продължаващото покачване на курса на щатския долар. Друг аргумент е и това, че през третата четвърт на годината от Булгаргаз са продавали на загуба. Експертите са на мнение, че покачването на цената е неизбежно. Ние сме в момента поставени в уникална неприятна позиция, че имаме само един доставчик. Формулата се определя по цената на котировките на алтернативните горива, които проистичат от лекия нефт Брент. И поради това, че над 95% газ, който постъпва в България, е от един единствен доставчик, то ние реално нямаме никакви възможности за маневриране. Няма какво друго да се направи, освен да се стигне до варианта, това, което предлага Булгаргаз. Скок на цената на топлоенергията неизбежно ще има, като той ще бъде различен в отделните области на страната, посочи професор Тасев. Средното повишение ще е с около 7%. Сколко обаче ще се повиши цената на електроенергията? Аз мисля, че ще бъде под 5%, което означава, че е възможно до регулатора да не се произнесе по тази тема. А между другото, регулатора, когато се очакват изменения в рамките на плюс-минус 5%, той не приема решение. Както в статистиката. Всяко нещо, което е в този допустим интервал, се смята за несъществено и се натрупва за следващия период. След повишаването на основен енергиен носител би могло да се стигне и до повишаване на цените на масовите стоки и услуги. Според професор Тасев обаче, дори да има някакво повишаване на производствените разходи на фирмите, то едва ли ще се отрази на цените. По-логично е да се смята, че компаниите ще калкулират новите си разходи, намалявайки печалбата си, макар и минимално, защото едно увеличение на цените, сочи икономическата логика, автоматично значи спад на търсенето.